Новините у нас – повече пари за здравеопазване, социални дейности, образование и култура. Това най-вероятно ще съдържа бюджета на държавата за до година на Учи БТВ. Темата за доходите ни сега от Мария Ванкова. Добър вечер, Мария. Добър вечер. Официално плановете на правителството ще станат ясни до седмици. Вече беше обявено, че ще има увеличение на учителските заплати с 10 на 100. Най-вероятно, увеличение ще има и на заплатите на хората, които са заети в социалните услуги. Там синдикатите настояват ръстът да е с 25 на 100, но най-вероятно ръстът няма да е с повече от 15 на 100. В сферата на културата и за няколко от агенциите в страната се очаква ръст на парите с около 10 на 100. Обсъжда се и по-висок бюджет на здравната каса, но пак повтарям, това са само предварителни очаквания. Иначе, заплащането в частния сектор също е гореща тема в момента. Държавата е на път да въведе механизъм за определяне на размера на минималната заплата. А минималните осигурителни доходи, върху които внасяме осигуровки, са на път да отидат в историята. Валентина работи на общинския паркинг в Мездра на минимална заплата. Парите не стигат, обаче на мен са ми доволни, понеже тук нашия край е безработен. До година минималната заплата ще стане 460 лева. И най-вероятно това ще е последната година, в която кабинетът определя размера и без критерии. Предстои да се въведе специален механизъм, по който заплатата ще се договаря между държава, бизнес и синдикати. И трябва малко да се съобразят с образованието на младите хора. Минималната заплата ще се съобразява с потребностите на работниците и техните семейства. Размерът ще зависи от критерии като линията на бедност, производителността на труда и заетостта. До средата на 2017 механизмът би трябвало да бъде приет, а след това да започнат преговори за това дали да има и минимални заплати, различни за всеки сектор и длъжност. И всяка година всъщност да дават на фирмите една отправна точка, кое е всъщност нивото, от което нагоре ще трябва да се заплащат зададените специалисти, зададените кадри. Според синдикатите, настоящите минимални осигурителни доходи за всяка длъжност трябва да се превърнат в минимални заплати и над тях да се договаря за всяка година. Бизнесът обаче е против. Това би довело до една фрагментация на заплащането на труда и на пазара на труда и влияние съответно върху прехода от едно към друго работно място. Отделни минимални заплати по длъжности трябва да има само там, където има споразумение с синдикатите, твърди бизнесът. И настоява в информацията за работниците, която се подава към данъчните всеки месец, да се добавя специален код, чрез който да се вижда в кое населено място работи всеки. Това ще дава актуална информация за разпределението на работната ръка и заплащането, която ще се ползва при преговорите за доходите. До края на 2017 година ще бъде приет механизмът за определяне на минималната работна заплата. До тогава трябва да се вземе решение и с какво точно ще бъдат заменени сега действащите минимални осигурителни доходи. Дали ще бъдат заменени с минимални заплати по сектори и длъжности, предстои да видим. Промените най-вероятно ще влязат в сила от 2018. Мария Ванкова, за доходите у нас до година. Благодарим ти.